сега имаме връзка с професор Любомир Гаврилов, преподавател в университета в град Тулуза, Франция. Той е президент на Българо-френския форум и координатор на Временния обществен съвет на българите във Франция. Здравейте, здравейте, професор Гаврилов. Честит празник, честит 3 март. Честито и на вас. Радвам се да съм в студиото, да бъдем всички заедно отново. Как сте? Как празнувате 3 марта днес, далеч от родината си? При нас във Франция в момента е ваканция. Ние сме в Южна Франция, в Тулуза. И имаме зимна ваканция от миналата събота. И по тази причина го празнувах няколко дена предварително. Как се случи? И малък празник в събота. Празнувахме го с киновечер. Прожектирахме един нов български филм, който препоръчвам на всички, които не са го гледали. Не знам дали имам право да кажа името му. Не знам кой е филма. След филма имаше организирана разпродажба на мартеници, които бяха произведени от учениците на българското училище в Тулуза. Децата се трудиха 2 седмици, за да има мартенички за всички. И след това се почерпихме, както е реда. И тъй приключи. Но това беше по-скоро за нас, как да кажа, пролетно мероприятие, на което чествахме преди всичко 1 март, по-скоро, не 3 март. Не е толкова повод за национална гордост, така ли? Сега, за националната гордост ще ви кажа нещо интересно. Аз всяка година наблюдавам едно и също нещо, когато дойде 3 март. Има известно, разбира се, хората с радост празнуват националния празник на България в чужбина, но винаги има едно известно притеснение, защото като се съберем с французи, обикновено поне 1/3 от хората са французи, и винаги някой повдига въпроси, нещата опират до истории, трябва да обясняваме защо България празнува националния си празник на 3 март. Отговорът е много прост. Защото на 3 марта Русия ни освободила от турско робство. А Франция кога празнува националния си празник? Във Франция празнува на 14 юли. Както знаете, атаката на Бастилията. Както всички държави по света, националният празник е винаги едно национално събитие. То е свързано с някакво събитие, което има чисто национален характер. Той не е свързан с някаква външна сила, която, например, както е в България, Русия е дошла и ни освободила. И когато ние кажем това на французите, и те са възпитани хора, някак си реагират по много особен начин. Да, защо не? Нали, за това България е сателит на Русия. Ние не сме сателит на Русия, ние сме в НАТО. И т.н. И разговорът тръгва в съвсем различна посока. Това, което искам да кажа, е следното. Този празник, струва ми се, че ние си го празнуваме, той не обединява. Винаги има хора, които ще кажат, ние не сме съгласни, защото тъй се е случило. Важно да се обединявате. Българите, където и да сте по света, може би това е най-важното за едни такива празници. Ние с българите си имаме един празник, който обединява всички и всички му знаем името на този празник, и той е 24 май. Аз сега не съм чул някой българин. Още един почитател на тезата 24 май да бъде националния празник на България. Много ви благодаря за това. Друг разговор. Да, това е тема на друг разговор. Да, но може би днес е правилен ден да се повдигне този въпрос, защото знаете ли всички българи каква е точно историята на 3 марта? Защо празнуваме 3 марта? Защо не, например, някаква друга дата, например, Съединението или Деня на независимостта? 2 часа и 20 минути. Днес се опитваме именно този отговор да намерим. Много ви благодаря за това включване. Благодаря ви, че станахте част от България днес в тази паметна дата 3 март.